Здравейте, пичове! Сега ще направим една засега с Веси ДВ. Викаме лифта, за да се качим на последния етаж. И така, продължаваме с пистолета да я намокрим. И се качваме. А лифта се затворя. Здрасти! Сега нещо тъмно стана, да я вдигнем нагоре, за да е по-светло. Петия етаж. Ето го! Ето го! Ето го! Така. Така. Огледалце. Пристигнахме. Сега почва смеха. Сега цукне на вратата. Аз съм бабиска. Цукни. Ние звъннахме. Тихо, тихо, Ние звъннахме. Пъкнете се, чу. Ние звъннахме и си направихме шегичка. Колко смешно. Това не е смешно. Защо? Шегичка на звънене. Окей. Ще направя пауза, докато се качим. Така, сега продължавам самостоятелно в тази тераса, че това е много опасно. Те са стопаните са мега строги. Сега трябва да откъсна една роза. Роза. Ето тази и е любимата роза. Тази тук. Откъснах я. Това беше най-голямата. Окей. И за сега чао. Чао.